40% от депутатите ни ще са напазарувани, което ще ме направи много по-внимателен в хората, които ще сложим за водачи на листи. Така че не дейте разчита толкова много, че слагаме някакви разпознаваеми хора от някъде, защото там най-лесно са напазаруваните хора или уж разпознаваем от някъде, това е спяща клетка или агент. Поради тази причина, за да издържим, просто този път боя ще е още по-зловещ. Трябва да сложим хора, на които може да разчитаме. Също нещо, което са казали, че вижте как действат. Това действат управляващите. Те отишли и са казали, Ивелин е бизнес организация, той не е партия, което аз не виждам първо бизнес организацията с какво да се срамува, да е различна от партиите, които са в момента, защото партиите, които са в момента национални предатели, аз по-лошо от това нещо не виждам. Те са организации, които не служат на никой, освен на собствения си икономически интерес.